Съботен разговор, защо отказах много бързи 4000 евро и какво се случва с хората, които крадат снимки и видеа в онлайн пространството. Добре дошли на нашите канали. Lila Green е място, в което ще научите много за пътешествията, за най-различни дестинации в Азия и други кътчета по света. А днес ще ви разкажа какво се случва с хората, които крадат без да питат в интернет. Тази година бяхме в Виетнам, в Халонг, като работихме с един от най-луксозните круизи в тази част на страната. Само няколко седмици по-късно, по най-голяма случайност, Фейсбук ми показа публикация от една от най-големите агенции от Виетнам за пътуване, която беше просто откраднала нашите снимки и ги беше публикувала на своята стена. Тяхната страница беше с 1 милион и 400 хиляди последователи. Огромна страница, наистина една от най-големите в цял Виетнам на тема пътуване. Естествено, снимките бяха директно репортнати на Фейсбук, като ми изпратих линк към нашия уебсайт, линк към нашите социални медии и доказателство, че тези снимки са наши. Разпознавам нашите снимки от километри, тъй като използваме доста автентични цветове, с които ги обработваме и споделяме в нашите социални медии и уебсайт. Фейсбук само след 24 часа взе решението да изтрие снимките, но и да премахне изцяло страницата на тази агенция от Виетнам. Няколко часа по-късно започнаха да ми пишат най-различни управители от тази фирма, която е изключително голяма, с централа в Ханой, като започнаха да ми предлагат най-различни суми за това да пиша отново на Фейсбук и да им разкажа как се е случила грешка и да им освободят страницата, която е блокирана изцяло за публикация. Това е техен основен бизнес. Без страницата им във Фейсбук нямат и бизнес. През нея продават, през нея се свързват и с всякакви клиенти. Не знам колко трябва да си глупав, че с тази големина и с тези размери на бюджет, с които работиш, тръгваш да крадеш наляво и надясно. Със сигурност не съм първата, със сигурност не съм и последната, от която са откраднали, но това се случва с страниците, които крадат. И сега много поздрави на много от българските туроператори, които често също крадат снимки. Внимавайте какво правите, внимавайте от кой крадете и как крадете, защото ще си загубите страниците най-малкото, което е. Загубите ли си страниците, в този момент си губите и бизнес. Без социални медии в днешно време няма бизнес. Много по-лесно е да контактирате хората, които създават съдържание и да си закупите правата за използване на техните видеа и снимки. Иначе ще се случи същото с вас, каквото се случи с една агенция от Виетнам, която имаше 1 милион и 400 хиляди последователи. Хубава събота от мен, до нови срещи и не крадете от интернет.